Здравейте! Днес приключва Ден на полето 2025 година Балчик. Приключва с вдъхновение, усмивки и много енергия. Поглеждайки назад към тези 3 дни, мога да кажа едно. Това беше не просто събитие, а преживяване. Събрахме фермери, експерти, семейства, деца, технологии, идеи и мечти. На едно място с една обща цел – да вървим напред в земеделието. Заедно. Видяхме иновации, чухме реални истории, споделихме знания, усетихме истинска енергия. Децата тичаха, месиха хляб, задаваха въпроси и ни припомниха защо го правим. А фермерите, както винаги, бяха сърцето на всичко това. Искам да благодаря на всички участници, партньори, посетители, екипи и домакини, които направиха това събитие толкова живо, смислено и пълноценно. През 2026 година отиваме на нова локация. Нов град, ново поле, нови възможности. Духът ще е същият – истински, земен и български. До нови срещи! И не забравяйте, бъдещето на земеделието се гради сега и ние правим заедно.